Здравейте, приятели! Тази, не обичам тая дума промоция, но се налага да я употребя, тъй като действително Таня Иванова за пръв път идва в Бургас. Започна с една комедийна драматичност днешната презентация, едно лутане в улиците на непознатия за една Бургас, който обаче духовно е много скъп. Независимо, че пребивава голяма част от времето си в Родопите, друга една част в София, но най-огромната част от времето си пребивава в Барселона, Испания, където съчетава своята емигрантска унисея с писателска кариера и с активна преводаческа дейност. Преди обаче да дойде самата тя, основната виновница на днешната вечер, нека да изгледаме един кратък филм от едно популярно предаване Облаче ли бяло, в което става въпрос за нея. И не просто активни. Испания е страната, където българите искат България да знае за тях. Искат България непрекъснато да научава за тях. Не знам дали е свързано това с желанието да не ги забрави България. Дали е свързано с стремежа им по този начин да поддържат една постоянна връзка с България, с страната, от която са заминали по една или друга причина. Но така или иначе, наистина българите в Испания са сред най-активните ни сънародници и в социалната мрежа Facebook, и в писмата си до българските телевизии, не само до нашата. Но смея да кажа, че телевизия СКАТ е една от малкото в българския ефир, които се стараят да отразяват всичко, което се случва с нашите сънародници в чужбина, при това не само в Облаче ли бяло, не само в част от България, но и в другите си предавания, защото наистина българите в България и българите в чужбина сме едно цяло, част от голямата световната България, която може да бъде силна само ако го осъзнаем всички това. И тези, които сме в България, и тези, които са извън. Подготвяйки това предаване, се чудих по какъв точно начин да ви представя гостинката, която ще видите след малко. И в коя рубрика да сложа това предаване, защото съм си въвела сама този ред. Имам си най-различни теми, които обединяват изданията на Облаче ли бяло. Тъй като ще говорим за личност, ще говорим за един човек и за това какво е постигнал той там, където е заминал, би било логично това да бъде в рубриката «Твоите синове България». Рубриката, в която ви представям хора, които ни карат да се гордеем с това, че сме българи. Обаче обективността изисква да кажа, че случаят с моята гостинка едва ли е точно същия. Едва ли тя с нейния си живот си е поставила тази цел някой да се гордее с нея. Тя просто си живее живота такъв, какъвто си го представя, така както иска, без, разбира се, да е за сметка на други, независимо дали българи или не, и просто да бъде полезна преди всичко на себе си, на хората, на близките хора около себе си, а по този начин и на всички нас. Моята гостенка живее в Испания много отдавна и не е заминала там на горбет, както се случило с десетките хиляди наши сънародници в тази страна. Обаче аз няма да разказвам нейната съдба, ще ви я представя и ще говорим за това, коя е Таня Илиева Солер, защо е в Испания, какво е свързва с България и с какво са изпълнени дните. Казвам добър ден на Таня. Добър ден. Радвам се да те видя студиото в Облаче ли бяло. Ние с теб се запознахме съвсем епизодично в моята кратка битност на председател на агенцията за българите в чужбина, но не прекъснахме връзката. Всъщност, повечето неща за тебе аз научих вече след това, защото когато се запознахме, ти тъкмо беше създала организацията Къща Тракия. И вече в последствие
научих за тебе и другите неща и ето, че много се радвам, че най-после програмите ни се отпаднаха и ти си тук, макар и по-малко от един час преди да си на летището, за да отлетиш обратно за Барселона. Коя е Таня Илиева Соляр? Първо искам да благодаря за поканата. Много съм щастлива, че съм в това предаване, именно в това предаване, което следя с интерес от известно време. Това е ваше предаване. Това е предаване за вас, това е ваша територия. Но за това именно. За това, защото в повечето случаи обвиняват хората, които са тук, обвиняват другите, които сме навън. Обвиняват ми, че сме някакси като предатели, нали? Ти не си там, не се интересуваш. А всъщност не е така. Знаеш ли, мен ми се струва, че поне в телевизия СКАТ отдавна сме преодолели това. Не ние сме го преодолели, а с това, което правим, отново подчертавам, не само в Облаче Лебяло, поне една част от българите, поне на една част от българите сме повлияли да пречупим това разбиране. Да, именно заради това следя вашите предавания по този повод, тъй като вие не обвинявате за това, че ние сме напуснали родината си. Всеки има своите причини. Всеки има своите причини, всеки има своите основания. И не е лек емигрантския живот, някой ако мисли, че ние сме емигрантите, сме много добре или просто сме много щастливи. Лъжа се, наскоро гледах филма, докато бях тук Стъпки в пясъка и трябва да ви кажа, че аз през цялото време плаках, защото само един човек, който навън може да разбере това. Да, обаче ние в предвиждане разбор, когато си говорихме с тебе, на мен трябва впечатление, че няколко пъти каза, че ти не си емигрант. Ами смисъл, аз винаги съм била по редовен начин в Испания. Не съм се сблъсквала точно с емигрантските проблеми, като например да спиш на улицата или да се бориш за документи. Значи при мен тези административните неща са били някакси подредени, защото аз още в самото начало тръгнах с някаква ясна представа какво искам. И когато човек знае точно какво иска, той го постига. Знаеш ли, аз кръстих това предаване, Таня Илиева Соляр, една странна българка в Барселона. Защото всички тези 4 години, докато правя Облаче Лебяло, няколко пъти ми се е случвало да ме запознават с хора и да казват, абе, тъй като че ли не е много за твоето предаване, защото отношението към България не е такова преповдигнато, каквото е на другите гости. Различни коментари имало, винаги се оказвало не точно така. Но в твоя случай ти наистина ми сподели, че си заминала, защото си искала да напуснеш България. Искам да напусна България. Защо ти знам този въпрос? Вероятно много от твоите познати и приятели, включително и в Испания, го знаят и това е повод да те осъждат. Че ето, някак си по-оправдано е, когато заминаваш, защото искаш с нещо да допренесеш за своите близки, а съвсем неоправдано е, когато просто искаш да напуснеш родината. Значи аз заминах още през 1991 година. Първо живях в Германия и след това отидах в Испания. Тогава имаше наистина криза. В момента много се чува тази дума навсякъде. Дори в Испания казват непрекъснато криза, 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 криза. И тогава аз на такива места обикновено ставам и казвам, знаете ли какво е криза всъщност? Кризата е когато имаш пари, но няма какво да ядеш. Защото точно по това време се редяхме на опашки на минус 20 градуса. По 2 часа за парче хляб. Значи повечето хора си спомнят явно този период. Именно в този период аз реших, че трябва да избягам. Значи за мене хубава ти на България беше като някакъв затвор, защото се чувствах някакси притисната и не може да си представя как така ще се реда на опашка за парче хляб или за бутилка олио или някакси. Това беше един вид протест. И реших, че аз трябва да избягам в чужбина. И тогава реших, че няма да уча. Обвинихме много хора, най-вече близките ми. Защо не искам да уча, след като имах висок успех.
И аз тогава си казах, че няма да уча, защото няма да ми признаят образованието. Да. И първо, че ако аз искам да отида на Запад, няма да ми признаят образованието. Ето сега стана напоследък признаят образованието. Когато вече влязохме в Европейския съюз. Но 91-та година нямаше такива шансове. И затова аз лично тръгнах, защото исках да живея по-добре. Просто исках да живея. Такива случаи обикновено казвам, защо да гледаме телевизия, като героинята на този филм е тук. Заповядай, Таня, моля за вашите аплодисменти. Искам да ви прочета нещо от Таня Иванова. Какъв е смисълът на ежедневната ни суета, щом всичко от рождение е ясно и предречено? Вървим по пътя бавно към смъртта с душа, зад маски, скрита и облечена. В лъжи и тайни се оплитаме и губим от себе си по-малко ден след ден, а после сме объркани и винаги се чудим. Защо ли често случва се това, че толкова изгубени, почти до края, не знаем даже на къде вървим и няма светлина? Там някъде в безкрая, защото сме се правили за своите мечти, а те са вътре в нас и карат ни да бъдем живи, да чувстваме и радост, но също болка и така, и ние вслушваме се в гласа им, ще забравим за тази наша странна, ежедневна суета. Таня Иванова не е забравила своите мечти и енергично, като човек, който взема живота в собствените си ръце, е потърсила спасение в Испания, но духовните корени са тук. Бих искал все пак. Знаете ли, когато започнах да правя такива представяния, в началото 15 минути говорих умно. Отдавна вече скъсах с това. Отказах се да говоря умно. Просто ще говоря нормално, защото когато авторът е тук, по-важно е какво ще каже той, а не какво някакъв си измислен гуру ще каже за него. Таня Иванова е тук при нас. Добър вечер на всички. Благодаря ви, че сте тук. Извинявам се за закъснението, но не познавам подкаст, малко се лутах. Какво бих могла аз да кажа за себе си? За мен е, писането е начин на живот. Това е нещо, което за мен е необходимо да се изразявам в писмена форма, защото аз много обичам да говоря, но не винаги има кой да слуша. Така че понякога няма кой да слуша, просто пиша. И започнах да пиша стихове на 8 години. В момента имам издадени 8 книги. Три от тях са романи, другите са стихосбирки. Имам проекти за още една стихосбирка и два романа. Започнати са да се пишат. Първият ми роман е «Срещи с Лудия». Следва «Споделена самота», сборник с етюди. После стихосбирката «Трансформация», която включва стихове от по-ранните ми години. След което следва «Нежност и страст». Също стихосбирка, романът «Изневерявай» и другия роман «Истинска любов на шега», който е написан съвместно с един варненски автор, Славян Йоргакиев. След това издадах стихосбирката «Разстояние» и последната ми е «Отворена врата към рая» от тази година. Не знам какво друго бих могла да кажа за себе си. Тази метафора за рая и за ада е изключително много експлоатирана в българската литература. Мога ли да те попитам, коя е вратата към рая? Кое точно е рай за теб? Не в метафоричен, но в пряк смисъл. А защо не е в метафоричен? Нещо по тази тема, по темата за книгата. В прекия смисъл рай е тук на земята. Някой казва, че адът е тук на земята. И рай, както ада, така и рай е тук на земята. В метафоричен смисъл до рая може да се стигне чрез едно духовно сливане, чрез едно изясяване на духа. И това съм имала предвид, когато написала «Отворена врата към рая». А мога ли да ти попитам малко заядливо? Значи,
нали, се досещаш, че няма как да постигнем рай с мобилизаторство. Създайте да дадем. Нали, разбираш, че трябва инструментариум и технология. Поезията е такъв инструментариум. Може ли той да ни доближи към този рай? Може ли да сметнем, че в известен смисъл не тази книга, а изобщо всяка поетична книга отваря една врата към рая? Да, така е, защото човек, когато пише, той излива душата си и това е именно най-съкровеното от него. С всички, което е така, не само с мене. Всеки един докосва рая, за да пише. Аз малко ще поспоря с теб. Добронамерено, разбира се. Да, няма нищо. Тук представях една книга в Морско казино преди една година. Всъщност няма една година, няколко месеца. Румен Денев, математическа поема, един изключителен поет от Казанлък. Неговата поезия, макар и много емоционална, е много математическа, не само формално, а и чисто тематично, защото всъщност е вдъхновена от един древен математик. И там, като че ли, има едни, бейки нарекам, упражнения по красота, които имат една математическа стройност. При теб кое е водещо? Емоцията или предварителния стилистичен разчет на това, което ще напишеш? Ти каза всеки поет. Според мен е много рисковно да обобщаваме така за всеки поет. Например, там стои един страхотен поет, каза се Стоимен Стоименов. И ако той след това представяне прави нещо свое, бих бил безкрайно щастлив. Той, например, твори под натвора на емоцията. Но емоцията е емоция на един умен човек, който е направил анализ на всичко, което се е случило. Тоест чувството и емоцията вървят ръка за ръка. Как е при теб? Ами при мен е преди всичко емоцията. Също и чувството. Но няма нищо предварително. Те стиховете се пишат сами, така да се каже. Добре, когато един човек пише и проза, и поезия, нали, всички се досещаме, тъй като тук не сме случайни хора, тук повечето от хората са писатели или хора, които са с много богата литературна култура. Нали, разбираш, че ако човек просто на рами като лоджийска пушка на рамо таланта си, не може да напише роман. Не е достатъчно. Не случайно съществува стотици курсове по творческо писане. Би трябвало да има коренна разлика между начина, по който твориш поезия и начина, по който твориш проза. Няма как роман да бъде написан под натвора на емоцията. Съгласна си с мен, нали? Да, за романа трябва човек да мисли все пак. Поезията е по-скоро по-емоционална. Там няма мислене. Те просто извира римата. Или идва, или не идва. Не може да я мислиш. Докато при романа трябва да има все пак някакво мислене. Сюжет и така нататък. Кое твое стихотворение според тебе е написано най-спонтанно? Би ли го прочела тук от книгата? От последната стихосбирка. Да, ами, в друго лято, всъщност, то спечели награда на 16-тия конкурс Мелнишки вечери на поезията, понеже миналата година не можах да отида там да се видя с приятелите. Има един такъв конкурс и там се събират хората. И аз не можах да отида, защото трябваше да си замина и написах това стихотворение по пътя. Би ли го прочела? Друго лято, да. Само да го намерим. Ако ти е трудно, може да оставиш микрофона. Ние тук не сме телевизионни звезди. Захари, между другото, тук е нашия приятел Захари Чернев, който е подготвил една песен за теб. И той по-късно ще изпълни. Да. По-леко не се борете. Значи, Захари, го държим за десерт. Сега сме на предястието. Приятели, сега сме на предястието. Тук си говорим и не се правим на умни, защото ни умръзна вече. Нали разбираш? Просто си говорим. Така. В друго лято. В друго лято пак ще те обичам. И пак към тебе ще вървя. В озрелите жита ще тичаме. И пак ще бъде по-красив света. Но днес е късно и събрани са житата, останала е необрана само някъде коприва. Не бих се колебала и през нея боса към тебе бих затичала и със коси разпуснати превърнала се бих в самодива, ако знаех, че очакваш ме в края на полята.
Аз знам, ще бъде някога. С мен ще бъдеш някъде, далеч от тук, в друго лято. Ти употреби един образ самодива, който е, между другото, някои биха казали експлоатиран, други преексплодиран. Аз бих казал просто известен от най-изконната, най-класическата бърза българска поесия, още в поемата Хачитимитър на Ботев. До каква степен българската традиция, ако обичате, господа, не разговаряйте така свободно, това е наше право, така да говорим свободно, да. Значи, до каква степен тази българска литературна традиция посята върху испанска почва ражда поетични плодове? Ако съм се изразил много усукано, ще го кажа по-простичко. До каква степен носиш в себе си България, пилийки вече в Испания? Аз знам мои съотечественици, които бяха слаби ученици в гимназията и едва изкарваха тройки по литература. А когато отидаха конкретно в тая твоята Испания, научиха наизуст цялата българска класика. Те знаеха и Опълченците на Шипка, знаеха и Епопея на Забравяне от Иван Вазов. Аз се червях от срам, защото аз не ги знае по-добре от тях. Няма ли такова едно избояване на българската система от образи и на българското точно върху чуждестранна почва? Всъщност въпросите са два. Може да отговориш както искаш. Носталгията е прави всичко това, когато човек е далеч от родината си и изведнъж го удря една такава носталгия и затова започва да се самообразова, така да се каже. Който не е знаел преди, почва да се интересува повече от българското. За съжаление, не го оценяваме докато сме тук, но когато сме навън, го оценяваме. Има нещо друго. Аз тук искам да обърна внимание на един въпрос и да помоля и за твоето мнение. Моя опит с чуждестранни писатели от български произход в чужбина е такъв, че те, много от тях, дори които не са били активни писатели в България, и следнъж се почват да пишат книги. По-неударените от тях пишат откровена мемуаристика. Другите преминават и към други жанрове, но като че ли точно това, бих казал, писателско поприще, с което те се заемат, на което те се опитват за пръв път да творят именно в чужбина, е единственият начин за връзка с родния език и с всичко родно. Тъй като, нали разберете, че когато човек е потопен в едно чуждо езично море и няма активна българска среда край него, той трябва да общува с писмените образци на български език, т.е. с литературата. И от тук стъпката от чуждото творчество до личното е само една. Например, един Мишел Заря във Франция. Аз бях редактор на една негова книга. И биографична, и сатирична едновременно. Човек е музикант от професия. Не твърдя, че това е някакъв шедьовър. Но той беше създал тая книга, защото това беше единственият му начин да ни прекъсне пътната си връзка с България. Какво мислиш по този въпрос? Тъй като твоите произведения за пръв път се вървиха в България, не в Испания. Ти отиде там като утвърден писател. Ами, аз написах всъщност първата си книга на испански и после преведах на българско. Това е среща с Лъдия, превод от испански. И втората също написах първо на испански. Беше ми по-лесно да пиша на испански на мен лично, защото 15 години живеех там. Но все пак човек тежи там, където са корените му. Така, тук става нещо много интересно. Ти каза, че първата си книга е написана, не само е написана, но е издаде в Испания. Да, среща Судия. Еми, значи това, което аз казах за... Превод от испански. Да. Няма тук да потъваме в някакви езикове такива анализи. Забранихме си да бъдем дълго. Всъщност при мен е обратното. Аз започнах в Испания и после се утвърдих в България. Защото камъкът се тежи на мястото, както казват. Дали не го казваш протоколно, защото си сред съотечественици? Не.
Не. Защото би могло и така да бъде. Ето хората се усмихнаха, аз много се радвам какво да усмихнат ти хора. Все пак по-лесно е народния език да се издава. Има много. Може ли да ми кажеш нещо за първия си роман «Срещи с Лудия», макар че и след това малко да се върнем към «Отворена врата към рая». «Срещи с Лудия» е един роман на духовна тема, да. За едно духовно търсене на главната героиня, която се събужда за въпроса, коя съм аз и трябва по света да търси себе си. Да. И всъщност това са случаи, описани с действителни лица и срещите с хора, това, което е научила от тези срещи. Така. Лудия всъщност е истинско лице, шаман от Мексико. Да. И има, тя е доста така поучителна за мислещи хора, които по-скоро биха искали да мислят. Не е някакъв сюжет, такъв любовен или нещо подобно, по-скоро са за духовното търсене на една жена. С една дума, динамиката, сюжета, американския екшън са далеч от твоя стил в прозата. Ами в тази книга «Истинска любов на шага» има малко екшън, защото се намесва и мафията накрая. И в тази също «Изневерява» има всичко. Означава ли това, че всъщност опитваш да топиш перото си в различни стилистични мастила, ако мога така образно да се изразя? Тоест да преминаваш от един жанр в друг. И за теб естествено ли е това? Има ли трудност при този преход от прозата към поезията? Аз експериментирам и още не съм се решила дали аз съм прозаик или белетрист. Ами освен да го решим, тук тая вече с гласуване, аз не виждам какво. Да, просто опитвам. И в едното и в другото нямам определен жан. Писала съм в различни стилове, дори за поезията ми има такава критика, нарича. Всякакви стилове смесвам в самата поезия. Няма нещо определено, защото аз съм човек, който се отекчава бързо от всичко и трябва непрекъснато да се променям, дори аз самата, защото иначе ще ми стане скучно. Обичам промените. Би ли ни казала все пак нещо за «Отворена врата към рая»? Разбрахме вече какво е рая за теб. Кое стихотворение най-много ти харесва на теб като автор? Защото аз знам на мен какво ми харесва като читател, но например на теб какво най-много ти харесва? Ами, къде е ключът? Дали го проучавам? Да. Къде е ключа? Аз зная, че мен ме очаква света, света, който днес ми изглежда далечен, света, който скрих зад желязна врата, зад която оставих и своите надежди. Оставих там нейде и своите мечти и детските пориви заключих зад нея. Сега е студено и вътре в мене вали, за слънчеви дни аз обаче копнея. Но слънцето, скрито е и то зад врата, то е част от живота, който оставих. Аз лутам се в мрак. Къде е света? Ключа от вратата, къде аз забравих? В миг спомних си, в моята душа, ключа там от себе си скри го. Но как да го взема? Та там е тама, не могат да видят нищо очите ми. И само мъгла ме окръща по пътя, по който вървя, за да търся ключа. И дълго ли още така ще се лутам? Не мога да зная, нали съм сама. Аз нямам мечти и нямам надежди, защото повярвах, че мога без тях. Тогава заключих ги, просто небрежно, без капчица срам, ни чувство за грях. Сега се разкаявам, но късно е вече. Аз нямам си нищо, ще бъда сама. Но чувам от някъде глас аз далечен. Не си ти сама, потърси любовта. Тя може без ключ врати да отваря и може сред мрак да роди светлина. Ти носиш я в себе си, не си я затворила и само поискай, позови я сега. Чрез нейната сила света ще откриеш, дори да е скрит зад желязна врата. Не ключ ти е нужен през нея да минеш,
а нужно е само да вярваш това, че има любов сега и завинаги. Тя дава живот дори на смъртта. Щом вярваш ти в нея, ще бъдеш богиня. Ще имаш ти всичко, дори и света. Послушах гласът ей далечен. Ела ти, любов, аз искам те пак. Ела да запалиш ти огъня вечен. Не искам да тъна аз повече в мрак. И случи се чудо, щом я повиках, при мене отново завърна се тя. Сега ми е топло и вече не питам, къде е ключа за онази врата. Можем ли да кажем, че и ти като много така съвременни автори, сега в момента ти провокирам. Значи не те хваля в момента. Добре. Макар, че тук основната ми задача е да те хваля, нали? Се хваля за това сме те поканили. Но какво ми прави впечатление? Индустриално количество стихотворение за любовта, който е редактор на литературна страница, е наясно с това. Който оглавява национална писателска организация, също е наясно. Индустриално количество поетеси, които би ги нарекал поетеси на самопризнанието. Някои от стиховете им звучат като монолози. Такава е, например, Ваня Салва, макар че тя е изключително оригинална в своите монолози. Такива са и много световни поети. На други техните стихотворения са построени като изповеди във второ лице, единствено число. В същото време психолозите цинично твърдят, че най-нетрайното нещо на този свят е чувството. То си има дори определена календарна възраст, след която просто изчезва от съзнанието на човека. Можем ли да приемем, че любовта е основното чувство и на теб? По този начин замислила ли си, че не би била оригинална и че е много трудно човек да напише нещо на тази вечна тема, такова, че да грабне хората? Трудно се пише върху познати, експлоатирани теми. Най-трудно се пише стихотворение за родината, макар че има стотици хиляди. Най-трудно се пише обяснение в любов в поетична форма, така че то да бъде запомнящо се. Ясен е въпросът, нали? Да, напълно ясен, но в случая с това стихотворение, къде е ключа, не ставаше дума за тази любов между мъж и жена, да, а ставаше дума за друга любов, по-възвишена, за онази любов, която аз търся. А каква любов търси Таня Иванова? Ами, вселенската любов. Тази любов, тя не изчезва, всъщност. Това, което ние разбираме под любов, отношенията между мъжа и жената, те са доста проблематични и наистина това чувство на любов изчезва, защото то е доста често примесено с чувството за собственост и за това изчезва. Докато любовта такава, каквато аз се разбирам, тя не изчезва, тя е вечна. Като любител на схематизациите, веднага ще кажа, че любовта между мъжа и жената е частен случай на това, което ти току-що нарича вселенска любов, ако можем така да кажем. Това обаче не ти пречи да пишеш по един много лек и метафоричен начин за това вечно чувство. Пеперуди. Обичам те безкрайно много, обичам те аз просто до полуда, но разделени сме. Нима е нужно. Не може ли да стане чудо до тебе да заспя и пак до теб да се събудя и в приказна реалност да усъмне някак си света, да станем с тебе пеперуди и заедно да отлетим, да се изгубим в безкрайността, така възможно е. Сега заспивам, към теб политам пак в нощта, бъди с мене, ти мечта красива и не се прави, пеперуди сме, летиме заедно и шарен е света, Таня Иванова. Искам още нещо да ви прочета от тази, искам аз да го прочета, защото някакси така, произнасяйки всяка дума, я чувствам по-добре, а и вие също. Старата истина.
Аз дадох от себе си каквото можах и вярвах по-детски, че ще бъдем щастливи. Душата ми дадох ти, за тебе живях, но ти искаше още, това не ти стигна. И днес съм без теб, до край разпиляна. 100 думи пребродих, без да бъда разбрана. Не те обвинявам, даже вече не страдам. Най-накрая прозрях, истина стара една. Ненужен всеки става, когато безрезервно дава и нищо в замяна за себе си не получава. Добре, хайде сега аз малко да те кивракирам. Не звучи ли много декларативно тази това накрая? Когато безрезервно дава и нищо в замяна за себе си не получава. Смяташ ли, че нещата, посланията в поезията трябва да са ясни или трябва просто читателят, когато затвори книгата, да остане известно време потънал в размисъл? Кое за теб е по-благодатното читателско състояние? Ами значи, то не може да се угоди на всеки и всеки има свое право на избор. Така че има хора, които предпочитат директно да им се каже какво искаш да изразиш, а има други, които предпочитат метафората. Аз пиша за всякакъв вид хора. Имам стихове в метафора, имам стихове директни. Така че всеки може да избира. Не на всеки може да се хареса дадено стихотворение или дори и даден човек не може да се хареса на всички. Всъщност, тук моята цел е не да получа някакъв много умен отговор, а да получа един спонтанен отговор, нережисиран и го получавам. Тук преди няколко години представях една швейцарска поетеса Катрин Емри. И от нея научих някои неща, които тогава споделих и с публиката, че в едно обозримо за един човешки живот бъдеще, жените в Швейцария не са могли да гласуват. Няма ли са право за това? До такава степен жената е била в едно така подчинено положение. И за нея издаването на двуязична книга, тогава ставаше въпрос за маршрути, първата наша обща книга, след това издадохме още две, последната триязична, включително имаше и руска версия там и така нататък. Изставането на книги от страна на жените е всъщност една върховна форма не на юридическа, на духовна емансипация на жената, а това вече е един много страхотен, бих казал, световен проблем. Така че, когато дори и още по-голяма сила важи това, когато и самата тема, писана от жена, е с жена. Тук има едно стихотворение, не и просто жена. Не, не искай от мене да съм просто жена и да стана безлична, еднаква и сила. Остави ме да светя, да бъда звезда, да съм вечно различна, сияйна, красива. Не, не искай от мене все до теб да стоя и да бъда прилична, добра и смирена. Не разбра ли, че друга съм и различно обичам, че съм скрила в себе си цяла вселена. Ти самият изправя такава, своите мисли така ме създаде. Дето мина аз всичко изгарям с любовта си същинска жарава. Не забравяй това, аз съм страстна и дива, изцяло различна и недей ме сравнява всяка друга жена. Аз съм себе си, но съм истинска. Без слова ти обичам, няма смисъл да спориш. Приеми ме така и не искай промени, от това само страдаш. Аз съм твоето минало, но и твоята съдба. Погледни ме в очите, осъзнай го завинаги. Аз съм всичко останало, но не и просто жена. Тук имаше метафора. Това не е точно същинска жарава и така да му кажа. Хайде публиката малко да проявим милост към нея и да ни додявам с жестоки анализи, защото това беше едно такова прекрасно стихотворение. Бих казал, че
тази метафоричност е естествена, спонтанна и се получава по един естествен път. Тя не е търсена. Всъщност, когато една метафоричност звучи по естествен път, тогава тя има сила и въздействие. Иначе е просто едно упражнение по другост, едно естетско упражнение по красота. Нагледали сме се и сме се начели на стотици такива упражнения по поетична красота, които обаче са упражнения, но не истинска поезия. Тъжна приказка. Вятърът зимен роши косите ми, със своята ледена тлан ме докосва, някъде бързо отнася мечтите ми и ми стоварва от мъката толкова, колкото мога да нося. Под товара огромен превивам се, но нараввам я, ставам и тръгвам, без да знам накъде е сама в тъмнината, бавно се скривам зад ъгъла, може би там е отвял той душата ми, а може би някъде в тъмното, просто случайно тебе ще срещна скитник, от някъде върнал се и длани протягащ към мене насреща, и може би също случайно аз към тебе ръце ще разтворя, ще се спреш, ще въздъхнеш, ще се взреш в очите ми и ще ти стана прозорец и ще влезеш злом в сърцето ми да полегнеш на моята постеля, ала няма да можеш да зърнеш лицето ми, само себе си там ще намериш. Къде си, скитнико? Чуваш ли вятъра, тъй отдавна на тебе ти пее? Пак ли тръгваш, не усещаш ли, че без тебе почти не живея? Аз те търсих навред по света, ала вече до смърт съм измръзнала, още малко остава и дъхът ми ще спре, без надежда ще падне зад ъгъла. Ай те зърнах, това ли си ти? Мене чакаш при теб да се върна. Няма отговор, само вятър свисти и студът ме пронизва до мозъка. Зимен ветре, добре, че си ти. Да забравя, че няма го скитника и че трябва да дишам, макар да боли вместо него. Гъви пак косите ми. Така, тази поезия, в която основното оръжие е непълната рима и тоническото стихосложение, е абсолютно предизвикателство за един такъв поетичен извратеняк като мен, който в редките свои поетични така упражнения, така ги наричам, тъй като не мога да ги нарека по друг начин, когато се докосвам до Таня, като някакъв математик прави едни стройни катрени, едно равенство на свички и така нататък. А тук виждаме, че всъщност ти се служиш с римата тогава, когато искаш, служиш с поетичната стъпка тогава, когато искаш, и смятам, че едно такова писане е много по-сложно и много по-талантливо от онова писане, при което поетът спасява себе си чрез стройно силоботоническо стихосложение. За мен това е едно твое голямо предимство. Би ли ми казала нещо повече за едно стихотворение, което аз четох, много кратко, нарича се усещане. Кое е точно това усещане, което ти накара да напишеш това стихотворение, но като мислиш, нека да го прочета на нашите приятели. Усещане. Магията на моите изкарящи целувки, по тялото си още чувстващи, и парят още моите топли устни и смене си между реалност и мечти. Не можеш и самик да ме забравиш. Не се забравя лесно любовта, аз тебе част от себе си оставих да бъдем двамата едно в вечността. Усещане. Наистина, едно кратко стихотворение в две, дори не би ги нарекал строфи, би ги нарекал четири стишия.
Няма тук да дотягам с анализи, обещах, дадах опет в началото. Значи 2.46, това съкрение не би могло да бъде по-дълго, тъй като просто ще се загуби усещането за усещане. Как се роди това стихотворение? Спонтанно, то е било като някакво усещане, дори не помня кога е било точно. Съвсем спонтанно. Каквото е загубено, то е всъщност едно усещане. Така съм го почувствал в момента. Понякога път пиша дори в движение, когато шофирам. Понеже ако не запиша това, което е в главата ми, то ще изчезне. И ако няма къде да спра, пиша дори в движение. Това не е много опасно, Таня, да шофираш и да пишеш стихове. Аз лично... Свикнал. Значи това е причината, поради която така шофьорската ми книжка стои в чекмеджето от 15 години, защото представяш ли си аз да... Това съм аз, а ти си Таня. Там живота е друг. Пишеш... Автоматична кола няма проблем. Искаш една автомат и си пишеш. Важно значи... е малко да придържаш волана и това. Значи поинти шофьори просто трябва да забогатеят. Да си купят автоматични коли, и тогава се пускат колата на автостол и докато стигнат, примерно, от Бургас до София и поемата е готова. А не, по-бързо. От Бургас до София може цял стихосбирка да се напише. Така ли да го разбирам? До каква степен ти си излята в тази стихосбирка, отворена врата към рая, и до каква степен някои от творбите са резултат на отражаване със средства на поезията на околния свят, на Вселената извън теб. Ами искам да прочета това стихотворение тя, може би то е отражение на мен. Ами трябва писмена молба, но няма, може ли да го прочетеш така без писмена молба. Да. Тя мечтае за него, красивия, тя го търси навред нощ и ден. Тя копнее за порива, дивия, тя отдавна е паднала в плен. Тя стреми се да открие посоката, тя преследва нас за своя мечта. Тя се спъва и пада, жестоко е, тя е спряла отново пред висока стена. Тя била е с него в някакво минало, тя копнее да го срещне сега. Тя усеща, любовта я имало, тя е в нея като вечна, помтяща искра. Тя е с него отдавна, то е просто ясно. Тя е вечна жарава и страст. Тя е всичко, което е вечно, прекрасно е. Тя е тук, тази тя, пак съм аз. Много често употребяваш думата страст. Нали разбираш, че тук вече някои философи и теоретици могат да влязат в един задочен спор с теб. И да ти попитат какви са границите на телесната и небесната любов, откъде до къде се простират. Каква е разликата между едното и другото, защото нали, разбираш, че в световната литература и философия съществува такова разграничение между страст и любов, която е една духовна вибрация, един виш полет на духа. Телесната любов е страст всъщност, но докато при духовната любов не може да се говори точно за страст. Може да се говори за усещане, за сливане, но не точно за страст. Страстта е присъща именно на земната любов. Така, въпросът е като не мири, тук е поди време. Една от книгите си написа едно стихотворение, което се казваше Нимфоманка. Тоест там, аз говоря така сериозно, не фолклорно, тази телесна любов беше издигната до ранга на едно духовно, поетическо усещане. И действително, когато чете човек това стихотворение, изобщо не мога да се представи, че има разграничение между двата вида любов. И се разведря така нашите приятели, защото тук сме само приятели, иначе не биха дошли в този ден да те видят. Попаднах на такава мисъл, че нимфоманка това е било едно определение мъжко за жената, дарено от мъже, които не могат достатъчно.
нали, и за това е даден. Сега хората малко да ги пощадим, нали, малко да ги разведрим. Преди да с мрачно изражение, като някакъв поетичен... Има връзка с романа ми, изнедерявай. Да. Ето сега. Би ли могла да продължим тая тема, тъй като все пак тя има и притрастична реализация. Защо момент? Изневерявай, а не изневерявай. Значи няма грешка. Да, изневерявай. Романа е изневерявай. Повелително наклонение. Основен призив. Кой? Твой или на някои от твоите герои? Ами всъщност основният въпрос, който аз задавам в романа е има ли смисъл от изневерата? На кого всъщност изневеряваме? На някой друг или на себе си? Героинята е тя се събужда от 3-месечна кома и не си спомня нищо и всъщност идват това една жена, която никога не е била вярна, идват любовниците и започват да й разказват за какво става дума, нали? И така нататък. А всъщност има и още една героиня, която пък никога не изневерява. И читателя има право на избор да избере с коя от тях се отъждествява. И това е общо взето, нали, темата, вечната тема за любовта, за изневерите. Тя е свързана. Едното нещо е свързано с другото. Представяш ли си всичко да е наред? То няма да има драма, няма да има. Микрофонът се развали, викайте ура. Ето сега разрешението на проблема, като във всеки роман. Проблем-разрешение. Структурата на Козия рок на Хайтов. Пак ви дотягам с анализи. Тук сега ще поканя един човек, който няма да ви дотяга с анализи. Който знае за какво става въпрос, приятели Захари. Той няма да ви дотяга като гадния, мръсния литературовед Марашки. Захари Черняк! Защо бе, Марашки, така говориш? Една от много хубавите песни. Къде е колегата? Е колегата на пулта. Една от много хубавите песни, които ще ги изпеят тази вечер на най-великия болезлия в музиката, Тончо Русев, колега е Тончо Русев, но която се казва Капитане. Но преди това ще вметна, че с колегата Марашки имаме една необикновена песен, която е много, много готина, много се харесва на хората. И с която колективно ще поздравим нашата гостенка на края за десерт. Така ли ще бъде? Добре. Ами нямаме два микрофона, лошо това ми бъде. Микрофон един е достатъчен, аз участвам индиректно като автор на текста, а ти като всичко остава. Ти ще пееш, а аз ще пляскам. Нали става? Ще участвате всички, защото рефрена е. Рефрена е много интересен, сега ще го изрепетираме да го дадем нашия колега Том режисьор. В рефрена се пее така. Айде сега 3-4 да видим Бургас като във Варна ли е или е по-готин от Варна. 3-4. Вие нито сте закусвали днеска, нито сте угадвали, нито някой е почерпал нещо. Марашки, има ли вино на шуда? Да, има гостите. Подсилен. Има вино там с потайва готова колоната, търсят се две жени, накрая да го разведеш, защото аз не съм в състояние. Нямам това умение. Добре, значи ще оправя работа, така че подготвате се малко възможно. Още ли път? Мадам Ташева. Следващата година ще пееме песни на господин Ташев, големия господин Ташев, който е необикновен композитор, който написал толкова хитове. Дайте там за песен да си кажа. Я да изпитаме как поетите пеят. Браво! Чудесно, много скъпо. Ми те ще ни издъхля още малко. Сега, дигни малко клуба, че ще не мога. Ами, дигни една някоя фенче.
Марашки също. Марашки ще пееш на тъмни песни. Каквото каже сега... И така, мислите, капитане, аз се връщам сега ви, не е тайна за всички, че аз съм директор на два европейски фестивала, един интернационален. Връщам се от Скопие. Вчера бях за първи път и днес съм за втори път, още малко уморен, но щастлив. И малко напълнявам, ще дадам много блискавици, много геройчета. Това е за нашите хора тук от 1, 2, 3, 4 и 5 ред. И за митито види да гарем, иде. Другия бъд ще те взема Скопие, 6 кила от горе си. Още малко дигни. И така е Томчо Русев капитана, тя е много наградена. Има гран-при, награда на публика, награда на музикалните дейци, а сега донесех на Йорданка Христова специалната награда за цялостно творчество за една наша песен на френски език, която пее гласка Жутем. Много сте активни,
но не като някои активни, така имам Гене Минчева и други, просто сте активни в ръковляскането, за което много ви благодаря. Сега тази голяма изненада, колега Марешки, бидеше на автострадата на славата. Аплодисменти за мистер Марешки. И то текстът е прекрасен. Не се чува микрофона моя. Пробвам. Чува ли се? Усилено още микрофона. Значи това лице тук, което стои до мене, ме принуди да се правя на шоумен, но аз не се съпротивлявах много. Естествено. Аз бях щастлив. Кой бегал, кой бегал, да полисмете за Марешки! Много сепло, айде малко по-сериозно. Ще скрие линото, да ви кажа. И може да грабне поетеста и какво правим тогава, ние оставяме си раци. Това е, значи, това е колективен поздрав. Да. На автор, на текст, на композитор и на изпълнител за нашата гостенка. Аплодисменти за Таня Иванова! Аплодисменти за Таня Иванова! Песенка много се харесва, комърсателят се бава постоянно, е пуска много весело, но... И пробваме сега! Три, четири! Митко за тебе, нито видео, нито сандвичи. Рябва да видя се. И готови сме връзки да ме не го обичат, ще го... Ти не още си така. Било е то, така отдавна, зографин, луш от пръв разред. Една картина стародавна, не правил вече си на време. Рисувал ти когато зарапи няма си пари, сребро нямал нито злато и тъй бездейство от сори. И сега сте ли? И тъй бездейство от сори. Само Марешки! Само за Гари Черне! Ай, стига! Нищо друго се засекли от Афга и се запитал този гол. Не може ли на место в Афга сръците да са с ореол? Окей, Гио, да се предречи, сразил чрез хитрост бедността. Светен и ореолът вече е рамка в живот и страх. Вие сте! Е рамка в живот и страх. Е рамка в живот и страх. Супер! Вокалната група на Стефан Йово се спря сега. И край на всичките неволи, и той се ги заредил, ранкирани от ореоли, прекрасен живописен стил. Отнес за него се приказва, но чуден ли е този престол, що на светите се подмазва, не схода е Асореон. Всички какво? Не схода е Асореон. Как е Асореон? Не схода е Асореон. Не схода е Асореон. Не схода е Асореон. Прекрасна песен, какво ще кажете? Весела, комунистична, четири цигулки свирят и така. За мен беше удоволствие и голяма радост да изпеем за вас тези две хубави песни. От сърце ви желая щастие, любов, късмет и не на последно за пенсионерите пари. Благодаря ви. Цяла вечер говорихте за любов, какво любовта без хепи енд. Тази весела, шеговита песен беше хепи енда на тази вечер, но малко ще го удължим. Заповядай, Таня, тук е нашата публика,
тя има своите въпроси, своите послания. Бъди готова да бъдеш разнищена с въпроси. Тя е ваша. Ваша е, разбира се, в преносен смисъл на думата. Всеки може да я пита каквото иска. Също може ли да помоля две жени доброволки да отидат да разлеят виното през това време? Кой ще помогне за това? Хайде, отидете. Ние през това време ще си говорим. Някой иска ли да попита нещо нашата гостенка, защото ще я попитам аз. Може да ни каже, например, какво прави тя в Ловеч, тъй като бяха в Ловеч и от Ловеч дойдоха тук в Бургас с нейни приятел, художник, отбиха се в галерия Георги Баев, там оставиха някакви картини. Каква изложба има, какво ще се случи, каква е връзката ти с Георги Баев и с тази изложба? Ами, по-скоро връзката ми е с художника, който правим общи неща с него, аз също рисувам. И той открива изложба днес в галерията. Просто му помогна да закара картина си. Връзката с Георги Баев, не знам, не го познавам човека, може да се запознаем след това. Да. Ето сега тя доказва каква невинна чистота. Тя не познава нашия град. Георги Баев е име на галерия. Да, име е на художник, но той вече е в вечността отнесен. Вени, ето тук съм. Няма значение, при някои от моите пътувания може да се запознае с него. Като отида и аз въправя. Ето тук са нещата. По принцип аз вярвам в такива странни неща, в феномени и така нататък, така че всичко е възможно. Може пък и не случайно съм го казала, може пък да се запозная по някакъв начин с него. Аз винаги съм се възхищавал от хора, които могат да пишат и да рисуват. Значи, аз не мога да нарисувам едно човече, без да те накара да погледнеш в страни. До такава степен съм и кадърен в художничество. Ето тази корица е моя. Да. Това означава ли, че кориците на твоите книги ги правиш ти? Не всичките, само тази. Добре, например, кои корици на твои книги са направени от теб самата? Само тази. Други няма. Понеже аз предпочитам да давам на други художници. Ето последната е от един перуански художник. Каза се Фран. Да. И това е... Нали пак от... Тук има от японски художник. В испанската ми книга, в испанската версия има една испанска художничка. Това е корицата една, нали, илюстрациите са на български художник. Момо Петра се казва. Означава ли, че това разностилие, към което ти се стремиш в литературата, се отразява върху художественото оформление на твоите книги, тъй като аз не виждам тук работа с един същ художник. Значи ти упорито бягаш от себе си, не искаш да преексплоатираш собствената си творческа индивидуалност и като художник, и като поетеса, а даваш съзнателно, търсиш, бягаш от стереотипа, много стоп. Ами не, аз предпочитам да дам поле на изява на другите, защото все пак според мен моята мисия е да прокарвам мост между културите. Скоро направих изложба на испански и латиноамерикански и руски художници в София. Сега ще направя изложба на български художници в Барселона. И някакси не е важно само аз да се изявявам. Бих искала да дам поле за изява и на другите. Именно чрез книгите ми по този начин правя промоция на самия художник. Затова предпочитам да са илюстрирани от други хора, не от мен самата. Да. А би ли илюстрирала книга на бургаски поет, ако те помоля? Стига да мога, защото аз рисувам малко на шега. Моите картини са по-така страни. Цветя, пеперуди, по-детски са. Рисувам самодиви, русалки. Може не знам някой, ако напиша някакви такива сфотки. А може ли сега да направим един експеримент? Понеже ние много говорихме за любовта като мотив. Тук е един заедлив водещ Марашки се опитваше да търси подволателе. Да разграничава телесната от небесната любов и така нататък. Аз знам, не го знам на Исус, но
Страшно много ми допада едно стихотворение. Стоимене, искам да помоля, имаш едно стихотворение за двете пейки, за оня мъж, който стоеше там, отиде да търси своята любов на една пейка. Значи, поправи ме, кастрирай ме, когато искаш прави, направи както трябва нещата, микрофонът е твой. Ето и добре. Благодаря ви. Съжалявам, че Слави избра едно мое много тъжно стихотворение, но така е горе-долу любовната ми лирика. От стихосбирката ми любовни лекарства отровни. Първо ще ви кажа две-три думи за него, защото някои не могат да го възприемат, други не искат да го възприемат, не искат да го чуят. Някакъв младеж се разкарва из морските града и вижда старец, който като откачен гали пейките така до него. И изведнъж истината нахлува от безкрая. Казва се прозрение. В парка се загледах с почуда, старец, галещ пейката така, сякаш бе в някаква плуда. Обич вел в дървото с ръка. Мигом възмогна на безкрая, в мене мисъл молния влетя. Пейката, защо той гали знае. Някога седяла там, тя, любимата му жена. И той, разбирате? Аз сега искам да кажа една кратка епиграма, която се роди сега на това представяне, тази презентация. Ама нека да влезе той, защото е към него. Мараш ли? Искам да ти кажа нещо. Да кажа нещо на председателя на КОН Федерацията на българските писатели. Е, той като ни направи някакъв каламбур, сега няма да изстоим, да. Ако продължавате да, на такива красавици да правите презентация, ще ви прекръстим от КОН на Кобил Федерацията. Благодарим на Стоимен. Пенка, ще попиташ ли нещо нашата гостенка? Пенка Банкова тя е една от големите билетристки на град Бургас. Пенка Банкова. Благодаря за лъжа. Всички сме специализирани в тая област. Искам да попитам, а как по-лесно пишеш, на български или на испански? На български. На български. Аз така предполагам. Коя е книгата на Пенка Банкова? Великденски кампания. Пене, съжалявам, че не можах да дойда. Но не тук се отправя на някакъв кон и зад мен е една федерация мътна и не остана време на просто. Конеки, нали, те са така. Те са конеки. В общи линии това е. Колеги, приятели, сега настъпи едно прекрасно време, в което може да получите книга с автограф от авторката, но може ли един каприз да удовлетворим? Да прочетеш това, което на теб най-ти харесва. От цялата ти поезия, не само от нещо, което да послужи за един хубав финал преди разставането на автографи и традиционната почерка. Може да са две. Някой иска две. Добре. Две. Глас народен, глас Божи. Ами имаме едно стихотворение, което всъщност аз винаги го на всички влюни в мене. Понеже много често ми се обясняват в любов. И аз взех да им написах едно стихотворение. А пък аз, когато някой, да речем, ми хареса и се запознае с мене, първо така се каже, си показвам рогата, да ви колко лоша съм. И ако реши да продължава, повечето случаи се плашат и престават. Но това за мен пък е по-добре, защото... На всички влюбени в мене, аз искам да имам толкова малко,
но в същото време достатъчно много. Искам само любовта, без която не мога, без да нося със себе си тежки окови. Но мъжете от нея се толкова плашат. Вкъщи трябва им просто смирена робиня, да си гледа дома и децата прекрасно, но да бъде бездушна, без глас и без име. А навън те намират идеална утеха и се влюбват такава жена като мене, която вятърът смело гони в полето, но не може да бъде в капан ловена. Но в какво ли те всъщност се влюбват? Влюбват се не в мен, а в свободата. И ме искат смирена, затова ме изгубват, след което безсрамно ми хвърлят вината. Чуйте всички, аз не мога да бъда покорна и не мога да нося вашите тежки окови. Моят избор това е да бъда свободна, любовта безусловна мен да ме води. Още едно казахте, то е подобно в такъв стил. Ако ви харесва този стил. Слепота. Тялото ми на жена богиня в теб събужда страст сега, но слепец си ти и не прозираш, че в него скрита е душа. Моята душа желая обич, тя не е подвластна на греха, който тялото предлага, щом внезапно връхлети страха от отдаването пълноценно между тяло и душа. В състояние безтленно, в сливането с вечността. Но нали си сляп? Това не забелязваш. Пленник ти си, роб си на плътта. Обвиняваш ме, че ясно те отрязвам, че студена съм от лед жена. Да, така е. Няма да го крия. В лед скована съм, върви си ти, че за моята огнена стихия нужна е душа, а не очи. Веня Ташева иска да каже нещо. Скъпи приятели и гости, да благодарим на Таня Иванова, член на Българската конфедерация на Конфедерация на български писатели в Испания. Много благодаря за това представяне, за тази емоционална вечер и да благодарим на организатора на тази вечер Станислав Марашки, председател на Конфедерация на български писатели в България. Благодаря на двамата, които направиха това прекрасно тържество. Благодаря на участниците, на прекрасния певец Захари Чернев, на хумориста сатирика Стоименов, на Таня Иванова най-много. Благодаря, Таня. Всеки може да получи книга с автограф. Авторката е ваша. Всяко хубаво нещо има и края. Това е почти края. Има още един хубав финал по черпката, но също автографа на авторката. Отзад са там, цените. Цените са отзад на аз не носим шанса вече. Всичко може да се. Да. Thank you.
Твоите чай ще остана в нас. Чай ще дойде. Да приберем багажа. Къде ми купа? Ще изпратя.